Този тренинг ще ги основи мен. Ти колко пътва? 100 години. Дал много на българския футбол. Едно време, докато ние играем, беше на всичките отбори, така в България. Съжаление сега е в трета дивизия, но надявам се скоро се върне в елита. Оптимист. Добре, аз точно не мога да кажа, че не съм толкова запознат, но се надявам, защото такива отбори с такава история трябва да присъстват в българския футбол. Не мога да не те питам, следиш ли Милевски? Болно ли ти? Тъгуваш ли за това, което тази десет? За съжаление, не. След така месеци, пътувах малко повече, не съм бил на Милевски. Благодаря.